И, дами и господа, преди малко се обади третия ни участник в играта. И Валери се подготвя за трети опит, качва смело стълбите. Стига до първия чекпоинт. Решава да вземе трасето, което дава повече точки, но е доста по-трудно от останалото. За сега се справя много добре се справя. Ние статично щяхме да снимем. Как ти да е, минава през кръглия чекпоинт, който дава 50 точки бонус, което общо прави за сега 80 точки. Първите 20 и тук 10 и 50. Опа. Тук технично минава линията. Тук между другото е забранено да се стъпва